човешка жена е на площада. 2 минути по-късно, тя вече е с другата група. Котката не работи правилно, системата се срива 2 пъти в града. Какъв проблем? Той последва следата, подуши объркването и се изправи лице в лице с мен, с хляб със сирене в ръка. Той ме погледна, аз го погледнах. Не знам какъв език говореше в Португалия, но разбрах всичко. Беше сюрреалистично. Той каза: ти не си пати, но си абсолютно същата. Ела с мен сега. Остави този хляб със сирене. Отидохме в къщата й на тайна мисия. Котката отвори вратата. Какво умно същество намерих в дневника на сънищата. Колко луд! Преписах всички страници. Бях очарована. С дневника си в ръка записах видеоклип. И тогава: здравейте на всички, аз съм Бия, новата сензация. Аз съм клонингът на пати, но свиря на флейта и тренирам карате. Зле! Изпратих го в чат, групата беше вихрушка. Лудият си помисли, че е монтаж. Фрей едва не получи лошо храносмиване. Фонгейра с Батмана на Азорските острови. Беше шокиран. Вау, 2 такива, виждам двойно. Не знаех в какво се забърквам. Извънземен вампир, зеленокос португалец, който си мисли, че е най-добрият. Супергерой електротехник и моят сънлив двойник. Нормалният ми живот се превърна в пуканки. Той каза: ти не си пати, но си абсолютно същата. Ела с мен сега, остави този хляб със сирене. Намерих дневника на сънищата. Колко лудост! Сега съм част от групата и няма да млъкна повече. И така се случи. Хора, вината е на котката.